Уважаеми зрители, добър ден! Сигурно знаете много неща за изключителния творец Дони и са негови почитатели. Не може да бъде друго ярче, защото той е не само певец, композитор и автор на текстове за песни, но и актьор. Пиесата с негово участие «Секс, наркотици и рок-н-рол», например, държи рекорда за най-дълго играна постановка в България. Няма да се спирам на неговата дейност и постижения през годините, само ще отбележа част от последните му забележителни изяви в супергрупата «Фондацията». Но това, което вероятно малцина от вас знаят, е, че той е участник и в един рекорд, вписан в книгата за рекорди на Гинес. Концерт на 5350 метра над морска височина в Хималайте, Калапатар, ако не ме лъже паметта. Наскоро един наш общ приятел, професор Александър Илиев, инициатор за този приоблачен концерт, ми показа два изключително интересни документални филми с участието на Дони като водещ и ми даде своето съгласие да ги излъча по военния телевизионен канал, за което специално му благодаря. Днес предлагам на вашето внимание първият от тези филми, озаглавен «Пътят». В него ще видите и други известни български личности. Желая ви приятни минути. Яка си ми, хопроче ли пяло. Преди 10 години, като бяхме тук, празнувах рождения ден на Буда. Той е плаващ празник. Тогава беше 3 май, но обикновено се пада във връзка с някое пълнолуние, както е нашия Великден. Беше впечатляващо. Раздаваха храна, имаше страшно много хора, никой не работеше. Между прочим и тук, както и при нас, празниците се правят за повече от няколко дни. Поне седмица, може би. Хората не обичат много да работят. Толкова да ви кажа, няма смисъл. Да прегърна. Много ми е драго да ви представя госпожа Индия. Тя е около вас навсякъде. Ходи по килим. Следвайте ме сега реклами. Точно 10 години от как бях тук. Доста се променило. Тоест, доста съм се променил аз. Тук нищо не се е променило. И няма да се промени. Аз няма да не има, това ще стои. Има известна този притеснителност в цялото това нещо. От друга страна пък човек почва да се чувства по-спокоен.
Това, което стърчи от главата ми, е най-високото самостоятелно минаре в целия свят, Кутуб Минар. Намираме се в един особен комплекс от единствено от мюсюлмански символи и паметници. Индия е завладяна от могулите в 12 век. Резултат от това е и този храмов комплекс. Тази колона е центъра на този храм. Интересно е, че е направена от 99,99% желязо, чисто желязо. На нея пише на Брахми в чест на голямата победа над Индия. В тази вътрешна част на джамията са стояли жените. Те не са имали право да сядат вътре. Това е място отредено само за мъжете. Тези жени са били всъщност харемът на султана. Тези мама... Намираме се на площада в Москва и ако ме следвате, ще видите много интересни неща вътре. Това е храма на бахайската религия, отново в Делхи. Строена е 70-те години от архитекта на операта в Сидни, един японец. Интересното е, че бахайската религия е основана от един рабин през 18 век с идеята за обединение на всички религии. По принцип неговото учение е свързано с съчетанието на 9-те основни религии в света. Но тук в този храм могат да се молят всички, на всички езици и на всички техни богове. Мисля, че идеята не е лоша. Поне за мен Бог е един. Дали се нарича Буда, Кришна, Исус, Алах. Мъдростта е най-съща. Това е червената крепост. Един от символите на града и на цяла Индия.
представлява огромен комплекс от мюсюлмански храмове. Цялата дължина на крепостта е 400 км. What do you know about Bulgaria? I know about your country, about president is a democratic country. Вече сме вътре от червената крепост. А след седмата порта, от тези, които виждате, ще видите трона на султана. Това, което виждате, е трона на султана. Огромно нещо. Добре си живеят султаните. А това отпред е залата за аудиенции. Както виждате, тя е кабрио. Но по-скоро бъди. Открита е. За тези температурни ширини няма друго решение, повярвайте ми. Всеки случай е леко проветри, въпреки под това, което обилно се лее от всички нас. Но трона наистина е огромен. Или султана е бил много голям, или претенциите. Наред с приликите намираме и очевидни разлики. Тук на това място, преди 10 години, а доколкото разбрах и преди една година, е имало невероятен пазар. Спомням се, че беше нещо страшно. Викове, крясъци, типичен индийски пазар. Само за една година това нещо го няма. Има съседени дръвчета, трева. Все едно никога не е имало нищо друго, освен трева. Гърдете на чалди, гърдирете на чалди, гърдете на чалди. Гадирете на чалди, чалеяд тату тап чалди, бале тара ра ра ра, бале тара ра ра, кани калол кареди, бале тара ра ра, ай. Една от най-точните обсерватории в света, да не кажа най-точната, под открито небе. Първоначално тя е построена като дървена, но в момента има този вид, 17-18 век. Така ли ще мога да кажа? Уважаеми зрители, намираме се в... Аз съм много по-мъдър, намираме се в столицата на... Ще да кажа столицата на Делхи, Индия, но обратното, в столицата на Индия, Делхи. Джантара Мантара. Джантър Мантър, така се казва обсерваторията. Каквото и да се каже излишно, невероятно вълнение, наистина е много хубаво, въпреки цялата комерциалност на мястото, страшното много хора, чакането, блъскането, потенето си заслужава. Уникално място, удивително място, неголямата любов, действително един от най-големите паметници на любовта. Между прочим, било направено проучване и една трета от хората казали, че парите, изхарчени за Тадж Махал, са глупаво много. Аз не знам какъв тапак трябва да си, за да кажеш такова нещо. Няма никаква съизмеримост между пари и любов. Просто няма такова нещо. Любовта си е любов.
Намираме се в Джайпур, това е стара библиотека, строена от Акбар, 17 век. Температурата вътре е винаги 20 градуса, за да поддържа книгите. За съжаление нямаме възможност да влезем вътре, защото е само за мюсюлмани. Това ни изглежда доста интересно. Имах намерение да прегледам някоя друга книга. Може би следващия път, когато предприема някакви мерки, за да мога да влязам. Влизаме в двореца на Раджата. Понастоящем в момента той е кмет, защото за Раджите няма особена работа в Индия. Но потомствен аристократ. Надявам се да го видим. Това е двореца. Поведи. Арамара габете загаро я прумоге майко дан. Това не са казани на канибали. Това е предоставление на изкуството, което е в Гинес. Най-голямата купа за вода в света. Сега отиваме при слоновете. Намираме се във вътрешния двор на двореца на Раджата. Всяка стена изобразява един от сезоните. Пролет, лято, есен, зима. Тук живее до ден днешен Раджата, който споменахме, че всъщност е кмет на Джайпур. Значи аналогите с аристократи и в други страни и са случайни. Ясното е интересно, безспорно. Един приятел беше казал, как се става принц на Джайпур? Я се знам, ама бих станал с удоволствие. Идваме при Раджа Пратап, 210 метра висок. Той е внук на един човек, за който ще ви разкажа пак. Това е единственият майстор на света, който тече с бамбукова прежда. Сам си набавя материалите, сам ги обработва и сам довършва това, че да го доведе до определен резултат. Резултатът тук наполовина е виден. Аз забелязах, че охраната им е доста слаба и ако, примерно, един от нас реши да припадне, другия може да изсе целия музей. Напазарувахме разни неща. По-малки, по-големи. Това е бедата на голямото пътуване, следващо повече от месец, че всеки ден си казваш, бе няма да пазарувам, ще остава за шопинг края на пътуването, но всеки ден си купуваш по едно малко нещо. И на първата седмица си казваш, бе аз си купя едно по-голямо нещо. И към края се връщаш с 128 кг багаж. Свръх багаж. Сега ще гледаме куклен театър. Специално са дошли една актьорска труба. Стан, която след това ще ни продаде куклите. Или ще ни откаднем.
тия не са само кравите, просъците по улицата, прокажените, нахалните хора, които ти продават каквото и да е на безценица, само и само за да вземат някакви пари. Индия е и модерна държава. Преди малко видях Института по фармация, който е съвсем близо до Матура, където се намираме, град Матура, където е роден Кришна. В Делхи е пълно с модерни колежи за музика, за изкуства, за компютри. Страхотно образование се получава в Индия. И сега се намираме в един комплекс, който може би ще ви се стори, че е в Европа или някъде в Северна Америка. Но ето, Индия е страна на контрастите и това доказва до този комплекс тук. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Намираме се в град Матура. Това е родното място на Кришна. Това е храма, в който ще влезе. Малко, за съжаление, камери не се допускат. Така че вие няма да може да видите самото место, където е роден Кришна. Ние ще послушаме малко музика, защото тук се пее от 3420 години горе-долу. Никога не е спирало да се пее тук. В честа Кришна. Може би и ние ще попеем малко и после ще ви разкажем какво става. Намираме се край полето Курукшетра, където е станала една от най-големите битки на древния свят, когато се оформя Индия. Българите са участвали в тази битка на страната на арийците. За съжаление, тази битка е изгубена от арийците, но пък така е спечелена от индийците и се създава държавата Индия. Тръгва, но си обещах да се върна пак. Надявам се да останем да пак заедно. Щом имаш възможност, изгради такъв Тадж Махал. Ако нямаш възможност, напиши стихче на твоята любима. И това ще е предостатъчно. И това ще е твоя Тадж Махал. Нашия Тадж Махал.